Балетна формация Рона ще участва на международния танцов шампионат Dance Stars в Нови Сад, Сърбия. Хасковските танцори се надяват да спечелят квоти за финала на състезанието през май в Пореч, Хърватска. В трескава подготовка за международния шампионат са хасковските танцори. За Нови Сад ще отпътуват след 2 дни. Състезанието ще се проведе в зала City Spence. Организатор е Световната танцова организация. В Сърбия ще се представят 4 възпитаници на балетната школа. Това са Виктория Ламбрева, Виктория Гочева, Ивет Иванова и Анета Манолова. Танцори, които изключително силно се подготвят и интензивно за това състезание. Това е квалификационен кръг от веригата състезание Dance Stars. Хасковските таланти ще се представят с 15 танца в стиловете етно, хип-хоп, модерн, джаз, акроденс и танцово шоу. Това ще е първото им участие на този шампионат. Много ми е любопитно да видя самото ниво какво е. Чуваме отзиви, че от другите държави, в които се провеждат тези състезания, като Хърватска, Унгария, Румъния, Словения, на изключително високо ниво преминава. Така че тръгнали сме с амбицията наистина да покоряваме върхове. Надявам се да имаме много добри резултати. Преди дни ръководителят на балетна школа Рона се завърна от световния танцов трофей в Италия. На танцовия форум тя бе поканена като специален гост, след като Българската спортна танцова федерация не разреши участието на местната школа. Абсурдна беше тази ситуация. Ние станахме свидетели, че всъщност не са членове танцорите, които танцуват на това състезание, както и съдиите не са само от Международна танцова организация или IDO. От целият 20 души екип, само 2 бяха. Всъщност това доказа отново парадокса и абсолютните намерения да бъдем възпрепятствани от БСТФ. Хората разгледаха този въпрос с любопитство и с голямо възмущение. Как е възможно представителство в България да спира собствените си деца? Това в чужбина се подпомага от тамошните организации с цел да могат да се развиват децата и, разбира се, привличане на потенциални членове. Заради възникналия проблем от ръководството на шампионата ще приемат нов правилник за участие. 6 от най-известните солисти от световния танцов трофей в Италия получиха специалната награда за безплатно участие на Международния танцов фестивал Вълшебен свят, който ще се проведе от 14 до 16 юни в Хасково. Наградите на танцорите от Русия, Италия и Словения връчи хореографът на Рона Милена Налбантова.